Митю, бе! А ти от не стреляш, бе? Ами, защото ми се стори, че тази коза е питомна, бе. Абе, виж какво, бе, в Баира няма питомно, бе. Всичко е диво, бе. И как можа да изпуснеш оная коза, бе? Мислех, че е питомна. Всичко е диво тук в гората. Стреляш по всичко. Гледай там нещо мърда, гледай там. Ело. Чакай да види какво удари. Бъде, бе. О, Митю, бе! Какво удри, бе? Какво? Една дива бабичка!